Ready. Още двама. Голямо съвпадение и двамата се казват Филет Сеят. Готово. Така, я да видим коя ми тук. Имаме Рао, имаме и Forager, имаме и Coruscation Mage, имаме и Water Wonder Tailman Mentor. Не знам, човек, аз ще правим зет ми се струва пак. Рао. Между Рао и Forager е тук пика. Като... Хубаво де, Forager може да пояка, ама няма значение. Рао. Взимай Рао. Вземам Рао, хайде. Let's do it. Ще драфтим и Зет, let's go. Драфтим видри. Зет винаги е много свободен човек. Винаги, това е вярно. Давай им зелените карти да се махат. Ама аз не го драфтя правилно. Трябва да се драфти с минимално количество човечета. Ма наистина с минимално. В смисъл 10-11 човечета ти стигат напълно. Така винаги се притеснявам, че трябва да сложа поне 13 нещо такова. Не ти трябва толкова. Mockingbird и Take Out the Trash. Mockingbird е доста як. Якева Take Out the Trash според мен е по-добър. Мисъл, не ме разбира грешно, тази карта е много... Има и Angular тук. Има и Angular, да. Просто Take Кое Out... е Angular? Това. Ага. Това е много добро в Зет. Тук ще ме наречете откачен, ма ще взема Take Out the Trash пред Mockingbird. Откачен. Да. Просто... То Mockingbird може и да завърти. Или поне Не, няма да завърти, ама Angular може да завърти. Това имаме тук. Имаме Harnesser of Storms. Whenever you cast a non-creature or otter spell, you may exile the top card of your library. Till end of turn, you may play that card. Това не е лошо. Не е супер впечатляващо, ама е пред нищо. Между другото какво е? Отър. Това не е много яко. Поне не е в това идея, който искам да играя. Не, долната. Компът нещо си. 5 мана, прави 6 damage по нещо и 2 damage по токен. Това е да се освобождава от тия деца с Offspring. Да, с Григор го сайднахме това срещу един ден, да беше бил с 5 мана, 4-5 бърд бомбата. Убихме го 2 пъти, втора и трета игра и го бихме. Това беше плана. Иначе, just as a note, side note, в Изет тази карта е брутална, защото ти позволява да играеш по-малко земи. Това замества земя и е non-creature spell. Да. Просто каза, Rabbit No, don't mind if I do. Има и Shore тук и Rabbit No ли? Това е супер едностранен шамар. Червен байт. Червен байт, да. Едностранен шамар. То с спеловете първия. Да, това ще го взема. Твърде добър за да не го взема. Ко прави? 6 мана 4. Snapcaster Mage за спел с 4 или по-малко вали от гробите. Не е Snapcaster Mage. Не е Snapcaster, това го каства директно. Това е Титан. Не Титан. Това е разликата с Snapcaster? Не, Daring Wave Rider ма. Добре. Това го каства. Snapcaster му дава флашбек. Това го каства. Тук има тегляне, има и Blast. Има и Pearl. Има и... Да. Тук мисля да взема по, защото тия според мен са ключови за този идея, който искам има да и Duo. Има и Duo, да. Вземай. Просто вече ремува взех, докато тия са доста важни. Village. Тук, Village в Изет е тъп, защото има много non-creature спелове. Така че по-скоро мога да взема Mind Spiral, макар че аз искам с пърлове да се тегля картите в този дека, не с Mind Spiral. Вземе го за всеки. Имаме и Мишок, който... Ти няма да можеш да таргетваш това. Има Rabbit много. Ще взема Мишока, защото има по-голям шанс от всичко друго да влезе в дека. За сега го махам, понеже предпочитам да не го играя, но... Така, какво имаме тук? Тук имаме Тот Чакър, който в дек, който тегли много карти, поставя много инстанти сорсъри в гроба, не е идеално лошо. Така че ще го взема, плюс това и 2 дроп. Този Ракун Рали е за друг дек, а не за това. Трябва ни краб. Това завъртя, искам да кажа. What the fuck. Вие майтап ли си правите с мен? Сега всички са влезли в Изет, човек, няма начин. Не, аз това ще го взема, защото ако ми пусна... Аз съм
пиквал повече червено, отколкото синьо. Ако ми пуснат хубави зелени карти на втори, пак мога да играя гру с сплаш на синьо за рал. Ай Силите ми. сега, Мисъл, що кълнеш? искам да играя Z. Не ме разбирайте грешно. Ето го, Енгорче. Това завъртя. Просто за сигнал ще взема това, иначе няма да го играя. Пускаш мигачи, чистачки. Да. Това също няма да го играя. Добре, да видим какво ще отворим. Димо меча. И Кипър става, Джек. Ми взимай го. Ще трябва да го пусна. Трябва зелен Кипър става. И да играя зелен. Ще го сплашнеш, евентуално. Да. Може да не играеш още ментора. Или може просто да свичнеш. Или мога просто да свична на зелено. Бомба. We бомба. Трябват ни трикчета обаче. Трябват ни от уния звънчета също. Няма да е никак зле. Звънчета. For whom the bell tolls. Да. From whom да звънчет звънка. Така. Сега тук трябва да взема решение дали ще играя гру с плащ на синьо или ще играя и Z, защото ако играя и Z, трябва да взема лутера. Ако играя гру с плащ на синьо, трябва да взема интранса. И някакво ключово тук. Какво от двете? Какво прави Shoreline лутера? Лутва, като направи Девич, unblockable е, и като имаш threshold, направо тегли вместо лутва. Ще го взема. Вземи го е. Тук има дуо за нас. Да, тук има дуо за нас. Че това не е лошо е, Spelljar. Става. Сега, онова тегли карти на инстанс. На инстант. Маскот. Маскота принципно е видра, което не е лошо. Даже може и да го играя. Флашпорт, това е ефтин спел, който ми кантрипва. Това може би... Така. От мен леко се излегавих този драфт с този форс на изет. Сега. Между другото, може да сплашнем зеленото за Не. Innkeeper. Innkeeper не е за сплашване. Не е ли за сплашване? Така мисля, да. Тук има Енгор. Има още един Wave Rider. Ще взема това. Wisdom. Вземаме Wisdom. Виждаме Wisdom. Вземаме Wisdom. Матра работа.
Трябват ни още триктета. Трябват ни шорапи. Нещо. Нещо да. Той е хермит, ако мога да го апгрейдна на нещо друго, няма да съм изцяло нещастен. О, А наполовина? ето къде е стон ментор. Добре, вземаме менто. Това е награда за декане. От другата страна, като се въртяхме, някой ни ряза според мен. Ма сега ние го режем. Ще един Pearl of Wisdom. Не е пред нищо. Чарджер. Не, ще играе, Не, той ни трябва. ще играе четвърти Pearl of Wisdom. Добре. Те сте супер ефтини в дека, така че. Абсолютно. Engler. Ленгор, да. Sounds good. Махаме един хърмит веднага. Честно казвам, каквото ти дойде Sorcerer Instant синьо взимай. Да, бе, Синьо червено. един Dire драфт няма да откажа в този дек. Шорап. Идеално. Шорап, ето. Имаме земя, ама такива земи не искаме да играем в изет. Ти имаш супер много дрони, ти трябва тази земя. Не е пред шорап. Шорап, още един. Втори шорап. Ще махнем този каламита стайт за 6 мана. Завъртяха някакви работи. Ядай на голям формат. Тук е между плъх и жаба. Какво жабата ме? Плохо жаба. Света. Здравей, Асея. Здравей, Асене. Как е? Какво става? Ами, драфти Magic the Gathering. Нямаше от Arantix. Disappoint. По-лошото е, че нямам никакъв баунс дек. Този дек без баунс е малко... Имаш рал, бе. Не ти ли е достатъчен? Рал не е ремувал. За съжаление. Значи Рал не е лош, ама не е ремувал. Може да взема се пак калавите стаи, да видям някакъв баунс. Чай видя какво ще има. Колко човечета са това? 14 човечета са твърде много. Трябва да махнем някакви неща. Така. Така. С други думи, тъй. Ей, тук ей те. Да използвам на Григор репликата. Тот. Знам, че звучи кощунствено, ама имам огромно количество карта Advantage. Да се чудя дали да не махна тоя. Защото той е 1-4, той не прави 9. Това си 4 пълапа. Имам Рала. Добре, окей, да. 4 пърлап. Pearl of Wisdom, да. Да. Сапера 4 ли бе, право. Да. Не са Равстон. Значи маскота може да ни ти трябва. Тия тот не знам си какви отъри ли са. Не. Имам 7 отъра. Всъщност май нямам достатъчно отъри. Ще видя дали мога да го махна това. Върни тоя отър, махни плаха за 2 мана. Даже 2 бройки от него мога да махна. Да. Оставаш с една карта, която трябва да махнеш. 17 земи ли си кажеш? Не знам. Май не можеш да паднеш на 16. Да, не, трябва да играе 17. Дека му е такъв. Имам 2-6 дропа. 3. Окей.
Играеш ли се едно е? Никой няма да вика джадж. Момент сега. Няма да играя с 41 карта. Що? Белоуин Кой Крайер, ще какво прави обърне? това? Кой ще обърка? 6, 9. Белоуин Крайер, какво прави? Това ли беше дето лутва? Жабата, която отваря. Мога да я разкараш, няма май. Тя... Като влезе в игра лутва, нали? Да. Да. Не е невероятната жаба. В Най-невероятно. смисъл не е за този дек. Да. Мале, такъв Интересно. физетски дек имахме Рал, имахме Енгор, имахме 2 ментора, имахме 2 краба. И после Ми дойде един по-неяден от нас и не би. Крул и Флът на едно. Вери. Не, то не беше с Крул и Фът, то просто оня беше, дека му беше брутален. Той е с... Ние пак можеше да го бием, ако се бяхме кърнали. Чуя се за този спелджар. Знам, че е non-creature спел, обаче 4 мана, Ще тегли 2, контрира. едно от двете. Да, flexible. Йо, Да. Arwin the money. Kinda. Сплаш портал, може да нямам човечета за сплаш портала. Bird, Frog, Otter or Rat. Петиотър. Тоест не работи с това. Но пък работи с двата ми Daring Wave Rider. Да. Доста добре. Айде така ще го игра. Видява се.